GTA Lele Free Roller Coaster. What the fuck? Абе, то тук са се пъгнали, бе. Вече ми дава файн битове, когато файнва чири, ми е двойно ха-ха бък, ако не си разбирал, ако ми дойде песевита. Абе, този е влезал в тира. Брат, не знам колко такова, но меси леле, holy shit! Бъгнахме се! I believe I can fly с тирче! Уууу! Е, брат, спряме за силката. Аз съм на първо. Ужас, ужас, ужас! Файнали! Задно салто стирче! Ама ще гръмна, май. Не, няма да гръмна. Оу, yeah. Така, респаун. Респаун, that bitch! Оу, yeah! Най-накрая го направихме. След 13 000 години. Чекпоинт е, yes, взех. Кое място си? Айде, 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 айде. Не! Ей! Ей! Не, ни дай! А сега на къде съм? Брат, не знам, не знам на къде си, обаче аз знам, че... Тос! Аз измъкнах от бъркотията. Буст! Буст! Това е на майната си. What the fuck? Не може да го взема! А, стига, бе! Oh, yeah, motherfuckers! I'm coming! Изпревариха ме. Во, става! Кое място си, брат? На втора позиция, това е просто импосибъл тук. Как ще се направи изобщо на нея? О, май гад! Правя стъртове с тирче! Ти тъпли си, бе! Трето място съм за сега! Ай, шит, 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 шит. Хехехехехехехех. Бъгва, бъгва, бъгва. Брат ми стримва ли? Не, не стримва, защото компа му е тояга. Ужас, тук е пълен ужас. Стой да взема чекпоинта, па да ме интересува какво е. Няколко е минал. Така. Оу, yeah. Ама тирче пауър, брат. Да, знам, тирче пауър. И се надявам този път да го направим. Да, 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 аре стига. Ох, ама тест, пичове! Ааа! Тирче пауър! Оу, е, аз го взех чекпоинта! Мен сега, ако не ме ударят, аз ще го взема. Чай, бе, ти къде си? Оу, е, кой каза оу, е, защо последния клип на The Forest каза, че няма да качва повече. Каза, че това е един от последните клипове. I'm coming downwards, оу, е! Добре, бе, това е невъзможно! Това факано нещо е невъзможно! Ако не съм стир, сигурно, къде да знам? Не знам, възможно, невъзможно, аз го минах и съм пети. Ще съм first place. Брат, не ме интересува дали съм first. Важно да не съм последен, защото ми писа днес. Ти отиси, бе, как? Ихихи, не може. Не може да направи с колата. Тирчето винаги е било по-добро. Тирче пауър. Кеф, кеф ми е, че монстър е 14, аз съм 5. И кеф ми е просто. Леле мале. После трябва да изкачвам Еверест, пичове, гледайте какво става пред нас. Засилваме се, засилваме се, засилваме се, айде тука ще ви настигна. Ах, oh, едва ли. О, е, дай шадъл. Леле брат, мерси за черите, love for you. Ще му дам, ама дали ще успея да не се знае. Е, ти тъпли. Тука просто става пълна бъркотия. Не знам, браво, че се отървах. Гледай, гледай, гледай какво става, гледай. А в началото аз брах ядовете. Браво, браво. Абе, ти оти си монстър, и аз те обичам, брат. Не, аз просто няма да фигурат. Аз ще му дам, защото петото място е достойно. Е, добре, ти как? Уууу! Сина догоре, чу. Еми, това е тирчето, брат. Той има скрита сила. Той е с... не, едно турбо, а с 15 турбота. Скачам! I believe I can fly. Ле-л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 е. Мале, мале, а напред как? Ако знаеш какво има. О, има спирали. Такива. О, леле, мале, това ще бъде яко. И first person стирче не съм карал. Това за моята кола, човек, е невъзможно. First person не съм карал стирче и фелмах. Къде се засилих, чак и пак не ужах. Ми, нямам идея. Нямам идея, обаче аз правя. Стирчето! Да. Леле, чекпоинта не взех! Леле, човек! Не видях чекпоинта! О, да, взех го този път. Така.
Ох, тука се засякоха, добре. А така, удри, удри! Удри! Yes, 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 тука пак има кола. Нагоре и надолу. Тук има шанс да ги настигне, да ги мина даже. А, тирче! Ей, предаде ме! Не, не ме предавай! Не! А, не ме предаде! Не, тирчето е господ! Тирчето е господ, човек! Изкачих го! Holy shit, добре! Не, брат, не, дед геймер, Кристиане! Yes, обърни се. Идвам! Тирчето е господ! Човек, изкачих на клон почти под 90 градуса без засилка! Га. Лелей, то се завива! Айли, тука отидохме. Добре, значи сега ще ги настигна. Пети. Има шанс да бъда трети. Оу май гад, трети съм! Yes. Даже втори, please. Ако не е първи. Оу май гад! Оу май гад, тирче! Тирче, давай! Давай, тирче! Трябва да гирам, YouTube и си първи YouTube, кой гирах? YouTube-а. Мерси брат, love for you! Тоз пич се опита да ме бутне! Нещо не му се получи! Връщаме се назад! Леле, респаун! Фаст! Кажи финиш лайн, добре! Спокойно, има време до този момент. Леле, ей, тука сега как ще се сечем? Аз ви казах, че ще се сечем. Шит! Окей. Оу, yeah! Давай, Шароле! Мерси за черите, бро! Станах втори, защото някаква тъпа игра се опита да ме прецака. И да, прецакаме до някъде. Но сега още малко чекпоинтове. Yeah. За картофи, мерси Дяро Коледа, лов за те, брат. Ти чираш много. Аз вече не играя. А, къси си. Добре. Финишира първи! Не, не, човек! Стига бе, аз ги скъсах тия пичове и накрая, защото някакви ме бутат, завършвам втори. Е, колко кофти и нищо. И втората позиция е доста добра. При това, че от началото толкова много се забавих и толкова много откачих. Така, пичове! Finish it, bitches!